коледни бисквитки със скрита изненада. Коледният дух се усеща все повече и повече. Чудесен момент да се развихрим с едни нетрадиционни коледни бисквитки. Освен, че са на клечка, те крият изненада, но не могат да скрият познатите любими аромати на ванилия и какао. При ванилената захар, чистият ванилин е разпределен върху кристалчета захар, при което захарта се смесва равномерно и разтваря лесно в печивата. Разбъркваме до постигане на гладко тесто. Правим едно светло ванилово и едно тъмно какаово тесто. За по-наситен шоколадов вкус ще използваме какао с 20-22% масленост. Крием вътре изненадата – парченце вкусен кувертюр. Печем 12 минути. Какъв аромат! Дали да ни ги пробвам? Не сме приключили още. Остана украсата. Вече сме готови с коледните изненади.